Здравейте и добър ден на всички. Заповядайте в нашия нов канал. Това е Astrology and Beyond. Тук ще разглеждаме езотерични познания, като астрологията, като Human Design, като Таро, нумерология и всички системи, които целят човек да познае себе си. Да познаеш себе си означава да осъществиш твой потенциал и да разбереш мястото си в света. Това е един подкаст, който ще цели да разгледа нещата по един по-различен начин и най-вече по един практичен начин. Целим всъщност духовното да го заземим в ежедневието и в бита, защото иначе няма да бъде полезно за човек. Тук сме с Кирил Горанов. Здрасти. Здравей. Днеска викам да си поговорим малко повече за астрологията, как може да се ползва в различни тематики в живота, защото астрологията далеч не е това, което повечето хора си мислят. А това е, че повечето хора мислят, че астрологията е едно каренце във вестника или в дадена телевизионна програма тази зодия какви звездички има. Да. А всъщност астрологията е доста по-дълбока като смисъл и може да се ползва буквално за доста неща. Абсолютно. Всъщност в тези видеа ние ще открехнем на хората как могат да използват астрологията в ежедневието и в бита си. Така че на първо място нека да започнем да говорим какви могат да бъдат ползите от астрологията. На първо място, това, което аз сещам, това е себепознание. Това е между другото една тема, която доста хора разглеждат и в психологията. Всъщност астрологията и психологията имат доста дълбока връзка. На времето даже и Карл Густав Юнг, и той се е занимавал с астрология, както и доста други психолози. Само че това е един от начините, с които може да се ползва. Друг такъв пример, това е медицинската астрология. Нали, пак казвам, има най-различни течения в астрологията, така че може да бъде разглеждана не само в прогностичната част, с която астрологията е най-известна. Нали, прогностична част, това е така наречения начин, по който се гледат периоди, какво предстои, кога предстои, по какъв начин ще се предстои при даден човек. Също така, Human Design като по-модерен метод, който включва и астрология, също може да бъде много полезен за себепознание. Йоан също ни обясни горе-долу по какъв начин може и Human Design да помага към себепознанието. Тоест можем да кажем, че астрологията и Human Design действат подобно на психосоматиката. Отдавна е известно всъщност на психологията, че причината за болестите е всъщност психиката и всъщност болестта се заражда първо на психично и емоционално ниво. Всъщност чрез астрологията и чрез Human Design ние можем да разчетем психиката на човек. И какви са предпоставките и къде са предпоставките той да създаде в себе си дали ще са болести, дали ще са нездравословни състояния. Тоест това е един начин, по който можем да работим с тези системи. Тоест можем да разгледаме здравето. И какви са основните психосоматични тенденции в човек. Тоест всеки е роден с някакви тенденции за уязвимости. Нали, има хора, които са уязвими да реагират на главоболия, на мигрени, и други са уязвими в кръстната област и така нататък. Тоест ние виждаме всъщност, когато гледаме една карта, ние виждаме тенденцията и човек. Какво му е заложено. Нали, всеки има някакви заложености. Да, той в астрологията е така реално погледнато. Аз говоря за двете реално. Да, абсолютно. И честно казано, когато става въпрос, нали, за медицинската част от астрологията, много хора, между другото, даже не подозират каква информация може да даде. Всъщност, в медицинската астрология може да се види както човек към какво е податлив, като тип заболяване, кои са му слабите места. И интересното е, аз вече имам над 15 години занимания с медицинска астрология. Мога да кажа, че определено работи като принцип. Също така, от гледна точка на психологията, определено имаме, как да кажа,
много, много дълбока връзка с вродени страхове. Всичко, което е залегнало дълбоко в човек, може да се види в правилно разчетена натална карта. Това е, най-просто казано, това е снимка на небето в момента, в което човек се е родил. Така се нарича натална карта. Всъщност ние можем да кажем, че в една натална карта, в една астрологична карта, ние виждаме всички зодии в човек. Тоест, ние можем да кажем на хората, че хората не са само зодията си. Тоест, не става въпрос тук да кажем ти си телец, ти си лъв. Всъщност, всеки в себе си има телец, всеки в себе си има лъв и всеки в себе си има овен и така нататък. Това е нещо, което самия Юнг го е говорил, когато е описвал зодиите като архетипи, нещо, което е първично във всеки един човек. Тези зодии, те са 12, тези 12 архетипа са във всеки един човек. Тоест всеки има овен. Разликата е, че това, което виждаме в картите, къде човек проявява всъщност този овен. Тоест при някой човек този овен може да го прояви в ежедневието. Да кажем, това ще бъде овен в 6-ти дом. При друг човек овена ще го прояви в третия си дом, в ума си, в комуникацията си. Той ще бъде доста по-агресивен в начина, по който комуникира, и доста по-конкурентен. Докато този човек с овен в 6-ти дом, той няма да бъде ментално конкурентен, той ще има просто активно ежедневие, защото овен е свързан с активност. Тоест, всеки всъщност има овен в картата си, но този овен ще попадне в различна сфера. Има 12 сфери. Тоест, това, което цели астрологията, е да покаже, че всичко е в нас. Нали? Всички архетипи са в нас, но се проявяват по различен начин. И разбирането по принцип, че всичко ни е предначертано, това също е много интересно, защото масово се сблъсквам с едни въпроси, човек има ли свободна воля? Да, има свободна воля, естествено, и волята се изразява в това по какъв начин той ще се научи дадените уроци. Реално в астрологичен план всеки човек има дадени уроци и тези уроци прекрасно се виждат в една натална карта. Натална е, в превод е рождена. И всеки един човек има дадени уроци и интересното е, че имаме периоди, в които тези уроци се активират и тогава е най-добрият период този урок да бъде научен. Благодарение на различни външни фактори. Могат да бъдат хора, могат да бъдат промени в работна среда, могат да бъдат промени даже и в здравословно състояние. Та всъщност в астрологията може да се ползва в най-различни, най-различни направления. Сега, при Human Design той работи и с две натални карти. В смисъл има натална и пренатална. Йоанне ще ни обясниш и горе-долу каква е разликата между двете карти и по какъв начин всъщност това кореспондира и с астрологията като метод на работа. Значи самия дизайн има един много основен може би постулат е силна дума, има много силен постулат. Той казва, няма хубав и лош дизайн. Няма хубава и лоша натална карта. Няма хубава и лоша зодия. Всички зодии са както хубави, така и лоши, ако мога да се каже по този начин. Да, има тенденцията държи в списания, в вестници и така нататък. Тоест, когато се правят хороскопи и анализи, да се гледа на анализите като това сега хубаво ли ще, това сега лошо ли ще, какво ще стане, така нататък. Всъщност, това, което учат дизайна и астрологията, че всичко е въпрос на проявление. Тоест, ти можеш да имаш заложеност, да кажем, както говорихме за овен в 6-ти дом. Това може да се прояви по много начини. Може да се прояви като агресия, но може да се прояви просто като активно ежедневие. Може да се прояви като спорт в ежедневието. Импулс за действие даже. Да, имаме ниска и висока изява на един знак. И когато един човек всъщност работи върху себе си, няма значение каква е картата. Самата карта е перфектна, точно така каквато е. Всеки човек идва с уникална мисия, която е тук да осъществи. И всъщност положенията, с които той е избрал да се роди, са точно положенията, които са му нужни, за да се осъществи тази мисия. Тоест, всяка карта сама по себе си е уникална. И това е едно от нещата,
върху които стои самия дизайн. Няма хубав и лош дизайн, няма хубава и лоша карта. Въпросът е проявлението. В астрологията по същия начин, защото нали, като почнат да ги спрягат нали, колко са лоши овните, телците или който и да било, няма лоша зодия. Значи, всяка една зодия има ниски и високи проявления. Въпросът е човек колко е осъзнат, по какъв начин ползва тези архетипи. Защото пак казвам, всеки човек в себе си носи даден заряд. Как ще го използва, това е вече по негово усмотрение. Нали, в астрологията просто някой от тези заряди ни е, как да кажем, по-естествено, по-натурално ни идва да ги използваме. Когато един човек е примерно с слънце в знак Лъв, примерно, това е всъщност зодия Лъв. Като питаш някой, нали, каква зодия си, ти реално питаш къде ти е слънцето. Да. Защото в западната астрология имаме точно, нали, слънцето играе ролята на основен фактор, което е различно примерно от ведическата астрология. Но идеята е, че за един такъв човек със слънце в Лъв, много по-естествено ще бъде той да проявява себе си в даден тип лична изява. В смисъл няма да има то тип притеснение. Тук хората биха веднага казали, нали, лъвовете са егоцентрични, лъвовете са егоистични, така, нали, лъвовете са командващи и така нататък. Нали. Тоест това, което хората описват е проявлението. Нали, да. Това е ниското проявление, нали, всъщност. Но лъва е всъщност знака на лидерството. Нали, лъвовете са лидерите, които са харизматичните лидери, които водят чрез харизмата си, могат да ни осигурят по-сигурно бъдеще и по-добро бъдеще. Така че, нали, един знак има и висока и ниска изява, високо и ниско проявление. Тоест не можем да кажем това е хубав или това е лош знак. Зависи от проявлението. Всеки един знак може да бъде едновременно негативен и във високо и в ниско проявление и може да бъде уникален в високото си проявление. И ние имаме друга тенденция. Имаме тенденцията да наричаме най-често лоши качествата, които са свързани с егоизъм, качества, които са свързани с тирания, с гняв и така нататък. Обаче никой не говори за негативните качества, като това да си пасивен, да си жертва, да си или да мразилуваш или да отлагаш неща. Това също са ниски прояви. Всъщност хората имат тенденция да насочват негативното само върху нещата, свързани с егоизма, да кажем. Но по същия начин ниската проява на, да кажем, на архетип Везни е свързана с това ти да нямаш аз и винаги да слушаш другите какво казват и постоянно да се съобразяваш с другите и с мнението на другите. Да изразяваш твоя идентичност. Това също е ниско проявление. Реално погледнато, едно от основните неща, заради които решихме да направим този подкаст, е точно да разбиеме доста от митовете, които върлуват, защото смятаме, че прекалено многото информация в днешно време, прекалено многото информация води до дезинформация и това наистина е доста сериозен проблем. Реално от доста години се занимаваш с астрология и аз и Йоан. Това, което наистина астрологията помага на хората да взимат важни решения. Не, че така са ти го написали звездите, а по-скоро кой е най-правилният път от гледна точка на това, кой път има най-малко съпротивление, което може да нанесе даден тип емоционални, че даже и физически щети. И всъщност, ако можем така да комбинираме и да го пакетираме по най-добрия начин, астрологията си е един доста полезен инструмент за самоусъвършенстване, както и за взимане на по-правилни решения. Тоест, той е инструмент как да разбереш себе си, но и да разбереш другите. Абсолютно. Значи, винаги съм твърдял следното нещо. Астрологията си е език, чрез който хората могат да разбират себе си на по-добро духовно ниво и да разбират и хората около себе си и да не ги съдят за даден тип проявления, по-скоро да разбират от къде идват. Да, нека си тогава се дава да видиш целият пъзел. В смисъл, всеки си има място в целия пъзел. Нали?
И човек тогава му се премахва осъждането, нали, за това нещо. Ти разбираш, че този човек всъщност става точно по този начин устроен, за да може той да си изпълни мисията по даден начин. Така че... Принципно астрологията и human дизайна са, как да кажа, инструменти за самореализация. Да, най-общо самореализация и разбиране на вселенските принципи. И смятам, че не е правилно, нали, хората да влизат в някаква жестока крайност и да обясняват, нали, как някой знак е много лош или много хубав. Пак казваме, това си форми на проявление. От години преподаваме, имаме доста ученици и двамата вече и сме забелязали, че наистина това нещо им помага да могат по различен начин да виждат света. И да виждат живота си и ситуацията си по различен начин. Дори предизвикателствата и проблемите, които всеки човек среща в живота си. Тоест, астрологията и Human Design да дава различен поглед да видиш на ситуациите в живота си. Тоест да видиш смисъла, който стои всяка една ситуация. Смисъл, който стои за всеки един конфликт, който имаш с даден човек или дадени предизвикателства. И какво можеш да научиш от тях и как да действаш най-добре в ситуацията. Тоест, той може да бъде както психологически, така и политически, така и междуличностен инструмент. Как да общуваш по-добре с хората, а в живота какво е отношение? Ако ти знаеш как да общуваш по-добре с хората, ти моментално си подобряваш живота на всяко едно ниво. Дали ще абсолютно така, в връзките ти, дали ще в работата в работа, в кариерен план. В кариерен план всичко е взаимоотношение. Нали? И когато ти разбираш другия, когато ти разбираш себе си, ти моментално също ще имаш по-добре взаимоотношения и повече успех в живота. Това е всъщност на практичен език най-важното. И всъщност в следващите видеа ще се стараем максимално практично да обясним как може да се използват тези две системи. По принцип идеята е да има най-различни гости, които се занимават с астрология и такива, които не се занимават с астрология и да водим различни теми. Така че ако имате някаква тема, която ви е интересна и искате да бъде засегната, напишете в коментарите, с удоволствие ще го разгледаме това нещо, ще го направим като видео, от днес вече стартираме, така че предполагам, че ще може да качваме редовно видеа, да бъдем реалисти, нали? Доста работа изисква, но ние се стараеме, за да бъде качествено съдържание. Това е идеята. Искаме да говорим на разбираем език. Ще обясним абсолютно всякаква терминология, как се ползва, защо се ползва. И смятам, че едно от нещата, които е най-хубаво, това е да можеш наистина да цениш знанието, когато наистина то е вярно. Защото ми прави впечатление, че в последните години се навъдиха много хора, които говорят буквално като папагалчета. Това и друг път съм го казал. Повтарят се едни и същи неща и реално погледнато не се осмисля. Всъщност астрологията има една доста дълбока логика, която стои отзаде. Това нещо важи и при Human Design. Така че това е от нас. За днес е това. Очаквайте скоро следващо видео и довиждане от нас. Нови срещи!